Маргарита Коцова, рилски скиор. Ще награждава Здравка Йорданова. Нека да се качи тако. По-полячка, не може да можете. Тя е на второ. Тя си иска да е на първо, бе. А, така. Но така каза, това тя ще стана. Още един път, добре. Значи, 10-та група жени. Второ място. Шинка Сгуровска. Смолен. Първо място. Маргарита Коцова, рилски скиор. Още не ви останал глас. Айде, викайте по-здраво. Може ли и ние искаме да снимаме? Съжалявам. Нямам ли, оле, да се изрука. Отиваме към 9-та група. И трето място. Ангелина. Браво! Браво, Аги! Тук даже май има и време. 16. Браво, Липчица. Второ място за Нели Димитрова, Самоков. Браво! 2 минути и 12. Жени, 9-та група. И първо място за Илияна Бургова, Смолен. 1:04. Няма я Нели. Да, и аз. Браво! Секунда, продължаваме нататък. Отиваме към 8-та група.